до Чепеларската. Здрави. Аз мисля да оправя табелки, обаче не ми остава време. Нищо, напишем сега, ще импровизирам. Какво става, Димитров? Къде ходи? Аз съм човек тук, дето се снимат, всичко си е така. Ти бе, аз си да ти казвам. Здравейте. Добре съм. Добре съм. Това бе ти е пират. И сега, що остави тук на център, бе, Ширка? Що трябва да става? А? Заминаваш. Другата остава. О-о-о! Е това трябваше с него да започнеш. А то това е. Не, не, ма. Няма страшно. Назад, но тук е. Дай! Слушай, вътре е хладно, да някой да им тръгне с къса ръка. Щом държиш? 6 градуса е постоянно. Това е подаръка от организатори. Коя ни подсказва 6 градуса е вътре температурата? Имаш ли претенции? Защото каквото хвана, това е. Гледай. Айде да видим, че ще е нещо. Да си ли? Добре, отделяме малко. Ja,
Господин Захари, колко часа е? Една касетка да те се има на спомен. Да ти не изгори лентата само. А, дега. Къде ма? О, хастера. Амурлища са вътре. Аз ходя, после ще го пусна в този момент.
Да скиш, не мърда. Или това се объркал нещо? Това си има ли си ово нещо? Вилев, той Вилев мога знае. А, питай го. Уморени вече сте. Забележи. Това са велики моменти. Велики кадри. Пусува, нали? Има, има! Здравейте!
интересно. Самата пещера, започва и нашето проучване от него през 1963 година. Първоначалните проучвания на Ягодинска пещера и тези, които ги имаме в района, ги започва господин Райчев. Този човек е от Гръч и Пилай, професия е учител, доскоро уредник на музея в Пилай, по-настоящен пенсионер, но все пак продължава да участва с нас по време на проучването на Родопския карст. Днес нашия клуб чества 50 години от негото основаване. Да сте живи и здрави! Благодаря! Там, където е естественият вход, където няма да мине с вас на около 4 метра по-навътре в предверието на пещерата, сме открили и праисторическо жилище от каменно-медната епоха. Периода е 4-то хилядолетие преди новата ера. Останките от тях, които ние сме намерили, това са керамични съдове. Тежи се за вертикален стан, прешлини за вретина, сечива, увъглено жито, кости, хромели. Всичко това се съхранява в момента в музея в град Шипилара, а той по рода си е единствен на Балканите. Музей на Родопския карст. А ние в момента подготвим и тази част в естествения вход да се разглежда. До 15 юни разчитаме, че ще бъдем готови. Благостроеният участък, който следва с вас да извине по земя е километър и 100 метра, една десета от цялата пещера. Температура на въздуха 6 градуса плюс това е постоянна температура, целогодишно не се променя. Влъжността е 92-93%, така че с вашите нейлони не е страшно, че на някои места ще ви накъпи също скапки от самата пещера. След малко ще се раздели на няколко групи, но до тук мога да споделя това, което се прави. Никой не се занимава с тебе. И тя стала тони или полеле, както е кръстен, който започва да израства само на едно ръбчо от вашата дясна страна на скалата. С
След като се напластява, разширява в диаметър, той се захваща за другите образувания, тези листовидите, тъй наречени драпери, които израстват, където има силно вертикални ръбове по самата скала. Качвайки се по стълбището горе, ще наблюдавате малко синтрово езерце, по дъното на което има коралити. По вид приличащи на морските корали, но се различават, че тези са по-манички, неорганични и са калцирани, или просто видят им е такъв, затова и така са кръстени. Езерцето е щастливото, пожелайте си това, което искате да е много да ви се избъдне. А като гледам по лицата ви, виждам, че имате много такива желания. Тук ще ви помоля да си качвате в дясно и отляво, да си връщате по стълбището, а след като минем ниската част, в дясно пред прожектора наблюдавате фигурата на Дева Мария. След нея ни предстои да изминем един каньон, това е място изсечено от реката. В този каньон няма да видите вторични карстови форми или тези, които са дело на капката. Там е само вековета скала, но доста интересно насечено от водата и човек. Погребани под самите тях. И за ваша изненада, сутринта ни съобщиха, че към 2.30 се очаква нов трус в областите на нашата пещера. След малко ще се отклоним в една друга зала, тъй наречена космическата. Кръст. Най-дълбоката същност на пещерата, 200 метра под земята, като пътечката се явява на нивото на пътя отвън. А 200 метровата скала е вече над нас, която всичко е в пещера, но за голямо съжаление не може да се посещава от всеки желаещ, тъй като е много трудно достъпно и го посещават само пещерняци с цел. От тук нататък това, което ще го видите, не се среща в другите наши благоустроени пещери. Това са леопардовата кожа, бисерите и розите, но тук ще беседваме за другите обекти, а там само ще ви ги посочвам. Леопардовата кожа представлява ето тези ямки, каквито са пред вас. Дело са на чекъл и камъните, които носи подземната река, лъвайки се по скалата, оформят тези ямки, а влагата, стичайки се от повърхността на земята, носи просмукана глина, образува кафеите петънца, заради които е кръстена и леопардова кожа. Те са започва да си върти по действието на гащата, както да натърква толкова минерал процент, като знаете така да израства. Приликата за целите бисери е една единствена, че отталото се изтрява не е призначинка, докато разликата е доста. Тези имат стойни само тук за пещерата. Сега на пещерата Желю-Желев е посетил, а другите господа са с патенти за посещение.
Това, че и моята по-голима, изглеждаш и аз съм стоял. Ако се си природил, може и да се строил, нищо чудно. Къде е другата група? Идват. Идват назад. Защото аз първата луба само си не е. Хайде ми нам. Аз подържи втората. Да, хвай ще идат. Само наши не гледат. Хайде, колегите, къде ходите ви? Кироваме то да видим, а поиси от емото. Хайде бе, чакам ви бе. Чакаш ли ми бе? Ние сме до машини. Накрая. Най-накрая. Дала ли си иска да фадеш, бе? Всички ми фана. Най-и иска да ла. Ла, бе. Изключително съм щастлива, че толкова много хора успяхме да се съберем на този хубав празник. Искам от името на организационния комитет на съвета по физкултура, спорт и туризъм да ви поздравя с добре дошли, макар че половината от програмата мина. Да ви поздравя с професионалния празник на съобщенията, да пожелая на всички много здраве и трудови успехи и да се пожелаем още дълги години да останем в тази система. Давам думата на главния организатор на това мероприятие и главния виновник, господин Славчо Чардаров. Благодаря. Въпреки че и честваше, костваше тази организация доста усилия на мен, специално на Дафинка, искам на всички да ви поздравя с празника на Далеко съобщенията, да ви пожелая много здраве, много радост, щастие, успехи на вас, на вашите близки, на вашите приятели и така нататък. Искрено се радвам, че имате възможност днес да видите някои от нашите красоти. Надявам се, че това, което утре ще успеете да видите, също ще ви хареса. С малки изключения, в смисъл какъв, времето и така нататък. Нещата върват горе-долу добре. Още един път ви пожелавам приятна вечер, весело прекаране тази вечер в Тешел и винаги ще бъде много приятно да дойдете пак. Благодаря! Благодаря! Аз сега искам специално на... като главен коментант на тая история, искам специално да подаря на Дафинка, която ми е помощничката по разни заповеди на шефовете. Заповядай, Дафи! Едно албумче и една значка от брат Дели. Всички без възел деми, защото нали, така? И сте подготвили по едно такова мъничко скромно лъбунче и по една значка. Живи и здрави да сте всички! Добре дошли още един път! И весело и приятно прекарване на тази вечер! Благодаря ви!
забрави да кажа. За нашето настроение тази вече ще се грижи нашия колега от преди няколко години Жан. А също така си имаме едни помощнички от Атака в оная зала. Живи ли сте още? После ще ги видите, които се грижат за салатки, сервиране, капване, клепчета и други такива работи. Благодаря ви още ви път. И така, уважаеми дами и господа, скъпи сънародници, скъпи колеги, здравей света! Добър вечер на всички малки, големи, още по-големи кабелни оператори, кабелни муфачи, измервачи и така нататък. От мен честит празник, раздържили и здрави. Още какво да ви кажа. Така, виждам, че имаме необходимия кворум и може да преминем нататък. Само имам едно допитване към всички вас. Да дадем ли на господин Чавдаров жичния микрофон? Защото знаете, като вземе микрофона, няма пускане. Е така, още веднъж честит празник, да сте живи и здрави. Приятна вечер. Oh!
Димитър Норов. Не те съм на мен,
Come on!
Ora! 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 Ora!
наши колешки. Снима ли го? Всеки кукъл трябва да снимаш. Али си избира сега, което сложа? Аз търся, това е стори. Ще кажеш това за мен. Ще кажеш това за Вилия. Добре. Ще чакам. Върти малко само удоволствие сега. А, така. Върти ме, ще взема. Стивчо, дай просто една. А, не, не тогава. То пак не тогава. Си главен до това, че е главен разходител. Не, до кръста снима. До кръста, моли се. До кръста. А така, го упаем до съд. Браво! А, я че, казана, я там, я там, я там, я там, я там, я там, как ще я знам, казана, ва? Хайде, бъд, биде тук, да се лога на обща. Специално за господин Чорданов. Балканската група поздравява всички свои колеги с празника. Те пожелават едно сърдечко да кажа, че има един бус. И така, за всички от маданската група. Мама, а после пали ми се.
Балканската група за всички колеги. Честит празник! Беше по план в наредбата.
за най-бързия водещ на групата господин Димитров. За моя най-добър помощник, бих казала, който е бил неотменно до мене цялата седмица, когато сме подготвили това мероприятие, нашия шофьор Севдалин. Чакай да махна цветята, че не ме виждате. Специалният поздрав от мен за всички организатори, участвали в организирането на това тържество, е със следващата музика от нашия специален гост Никола Илчев.
Хайде бе, взял ден на слота, защото едно време Закарясь.
всички трезвеници. Всички напред на мама не са. Айде сега вълчевци, не сте. Thank you.
Хоно. Nas, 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 nas
твоя. И сега, уважаеми дами и господа, скъпи сънародници, скъпи колеги, кабелна телевизия Борено Сап поздравя всички със следващото родопско хоро. Yeah.
Thank you.